Водният Шенген предизвика нови въпроси. Ще бъде ли част от споразумението плавателния път на река Дунав? Отиваме при Наталия Йорданова, за да чуем какви проблеми поставят превозвачите. Наталия, здравей! Лора, здравей! Вчера имах възможността да разговарям не само с собственици на транспортни фирми, тъй като всички знаете, че бизнесът е този, който е най-потърпевш от липсата на свободното преминаване в Шенгенската зона по суша. Така че разговарях с представители на транспортния бранш, които казаха, че има огромни неясноти. Те изобщо не са наясно. Какво следва? Какво ги очаква? Ще има ли възможност преминаването по реката, да речем, с ферибот, да намале. Ето, ще ви покажа, ние сме на Дунав мост, виждате, в момента няма опашка, но именно това чакане затруднява изключително много превозването на стоките. Знаете, превозвачите плащат глоби при закъсненията. Освен това, казват, че ако разчитат само на водния Шенген, дори и Дунав да е част от това споразумение, отново би имало проблем за тях, тъй като фериботните линии между България и Румъния често не пътуват заради метеорологични условия. Много често реката не предлага условия, по които е възможно да се движат и фериботите. Затова мнението на представителите, както на товарните превози, така и на туроператорите, които работят с туристи по реката, е, че България трябва да влезе в шенгенското пространство и по суша. Благодарим ти, Наталия, за обобщената информация. Сега евродепутатът Емил Радев е на пряката ни линия, за да продължим темата с него. Защо го поканихме? Защото евродепутати питат Европейската комисия именно за отпадане на контрола на пристанищата по Дунав. Здравейте, господин Радев. Какво наложи този въпрос от страна на евродепутатите към Европейската комисия и има ли отговор всъщност? Въпросът е едва от понеделник. Заедно с колегата ми Новаков вкарахме спешен въпрос до Европейската комисия и изрично да се произнесе дали речните граници и фериботните пристанища по-точно, каквото са Оряхово, Бекет и Силистра, Калараш, влизат в свободното преминаване съгласно кодекса на шенгенските граници. Очакваме до някъде, може би в началото на другия месец, да се произнесе Европейската комисия по този въпрос, защото той все още е спорен. А ние настояваме, че вътрешните фериботни превози между двете държави трябва да се включени в свободното преминаване през границите, защото има отделна точка в Шенгенския кодекс, която урежда редовния вътрешен фериботен превоз. И двете дестинации, Оряхово, Бекет и Силистра, Калараш, отговарят на условията в Шенгенския кодекс за регулярен превоз между пристанища, разположени в държавите членки, без да спират в трето пристанище. Така че много се надяваме на положителен отговор, така че превозвачите да могат поне през фериботните връзки да преминават свободно към Румъния и така да намалим тежестта поне малко. Разбира се, основната цел е пълноправно членство и по сухопътни граници. Замислям се защо този въпрос обаче е спорен. Нали сме в Шенген по въздух и вода? Откъде идва спорния момент? В решението на съвета пише въздушни и морски граници. Така че ние искаме изрично да имаме потвърждение от Европейската комисия, че фериботните пристанища на Дунав влизат в това. Ние също настояваме, че това е, тъй като в момента движим по една абсолютно неописана в Шенгенския кодекс процедура, частично членство, няма такова нещо в законодателството европейското нали, за Шенген. Австрия, така, нали, че поправете ме, ако грешам, нали, Австрия и Словакия също влязоха поетапно. Разбира се, при тях имаше само 3 месеца, в които на практика те изчакаха за сухопътните граници. Поетапно влязоха, защото просто трябваше достатъчно време да успеят да подготвят сухопътните граници. Но решението беше, че се влиза едновременно по въздух, вода и суша. Така че ние сме изключени от правилото само по вода и по въздух. И затова трябва да настояваме всичко, което на практика ни дава законодателството, да се използва в този момент.
и разбира се да продължим битката до окончателния пълноправно членство в Шенген и тук трябва наистина да използваме всички методи, които българската и румънската държава имат, за да постигнем. Аз не виждам как до изборите в Австрия ще има някаква промяна, но в края на другата година или в началото на 2025 година да можем окончателно да влезем пълноправно в шенгенското пространство. Тоест прогнозата ви е, че 24-та я зачеркваме образно казано, защото е почти невъзможно да се случи това. Вижте, изборите са септември месец в Австрия. Не мисля, че австрийското правителство ще направи някаква крачка напред преди това. Да не говорим, че нямаме нито от белгийското председателство, което пое от януари месец председателството на съвета, че ще действа в тази насока. След това идва унгарското председателство. Знаем позицията на Унгария спрямо мигрантите. Така че смятам, че едва в началото на 25-та година можем да постигнем пробив. Затова беше много важно да използваме испанското председателство, което наистина съдейства по всякакъв начин този въпрос да се постави в съвета. И видяхме в последните дни на 2023 година испанското председателство успя все пак да направи пробив. И на финала, след като разбрахме прогнозата ви, че най-рано 25-та година, според вас, разбира се, според вашия анализ, можем да станем пълноправен член на Шенген, да ви попитам, тук последните дни и бизнеса всъщност основно призовава за механизми, по които да се, да се направи такива стъпки да бъдат предприяти, че да се упражни, точната дума е упражни натиск срещу Австрия, за това по-бързо да ускори приемането на България в Шенген като пълноправен член и този натиск да се упражни през икономическата, търговската дейност. Какво мислите вие? Да, трябва да упражни натиск, но трябва и българската и румънската държава да упражни натиск и не чрез бизнеса, защото австрийския бизнес България все пак храни българските работници, работи в България и не е добре, а и австрийския бизнес България подкрепи пълноправното ни членство, излезе с декларация до австрийското правителство да бъдем приети в Шенген. Мисля, че на държавно ниво ние трябва да използваме всички лостове. И виждаме, че румънците започнаха и да ги прилагат. Примерно блокираха двама офицери на Австрия при ротацията в НАТО. Ние ето в момента другия месец ще се гласува къде ще е седалището на новата агенция за борба с прането на пари и финансирането на тероризма. Много важна агенция. 9 държави членки кандидатстват седалището да е в столиците. Една от тях е Виена. Ето и тук може да се използва натиск, ако искат австрийците да бъдат подкрепени или обратно. Така че трябва да използваме абсолютно всички лостове, които ни дава. Не става само с добро, както се каза. Пробваха нашите дипломати да направят всичко възможно. Дадоха всичко от себе си, но явно трябва и да има и натиск. И румънците са склонни да го правят. Това и вече го правят, така че ние трябва да се присъединим към тази политика спрямо мен. Благодаря ви много, господин Радев, за това включване. Евродепутатът Емил Радев от ЕНП в ефира на Твоя ден. Уважаеми зрители,